Да. Да, купи. Ушички имаш. Да, да, да. Браво. Здравейте! Дъждовна събота. Ще да кажа неделя, но не събота. Вали си. Аз отивам на главната с Лия. Ще се виждаме, ще седнем някъде. Да хапнем, да си поговорим. И така, вали слабичко. Хладничко е. Обракал съм с поло. Да, с такова. И отивам да изчакам автобуса. И така, няма да е много за разходки в това време. Но да, да видим какво идва. Пише 26-9 минути. Мисля, че няма да закъснея. Надявам се да не закъснея. Но, каквото е такова. Иначе, как е живота? Как сте? Пишете нещо в коментарите. Да има някаква активност. За спама е така да има. Харесвайте, споделяйте. Така че да, айде да сме на главната и чакам Лия. Къде чакам или да седна някъде. Не знам. Обаче си вали. Ой, да влезна в петко. Ужас. Кой има? Правят нещо. Някакви работи има. И няма хора по главната. Но да. Хайде. Ето я. Там. Там. Не закъснява. Хич не закъснява. Не знам колко само. Добре. В нейни стила. 10 минути. Добре. Нов рекорд. Бавно, но славно. Чедърчо. Да, къде сме? В мемо. В мемото, да. Бати се така. Да. Добре си с ръкавица. По-добре е май от без. Значи да, шоколадов шейк с лешник и този е пикантен. Предполагам. Да. Добре да кажем какви яки ушички имаш. Да. Браво. Да. Лия, тежиш? Не сега на люлки. Да се видиш. Харесах си две коледни книги. Да, кои са? Сватба по Коледа Да. и зимна ваканция. Да. Али беше? Не, зимна приказка. Зимна ваканция. Добре, че помниш. Поне ги снима. Да. Да, какво правим? Опа. Кое? Другия път. Иначе да, главната в Пловдив. Илия. Да. И пак вали. Я, как ще застанем? Няма погледни. Косата ми. Иначе да. Вали и се опитваме тук да снимаме разни неща. И аз снимам по този чедър. Цилохи на вас. И се прибираме. Снежец. Такова яко. Да. Дрехте. Просто зелена. Хората като си имат вкуси, имат вкуси. Колко сме такива, мале твоята ръка на колко сме коледни само. Да, до елфичките. Там са ни братовчеди. Това сме ние. Чакай, малка. Ние играем въздушен хокей. Я кажи кое победи. Аз си вкарах 2 автогола, така че не се брои. Да, той мине по... Да. Сега ще го размах на реванш. Добре. Какво? Началото лекичко да вколме да сме. Добре. Я да видим какво стане. Браво! Дойде храната, азиатски ребърца и болонези без първо.
Приятен апетит. Да, над. Свечките въобще нищо. Не е вярно. Голям българ. Добро утро на всички спящи като мен. Понеделник и вече. Лия трябва да пътува за София, а аз отивам на фитнес. Ето е картинката. Опа, все още е снежно. Все още е леко снежно, доста заледено. И така, днес понеделник трябва да тренирам мисля, че ми точно гърди, трицепс, предно и средно рамо и ще видя. Ако остане време, ще измислим нещо друго. Иначе днес, какъв е плана? След тренировката ще прибирам да се поправя, да уча малко по химия, предполагам. И след обеда към 4 часа с БЧК имаме конференция в хранителния техникум. Да видим, не знам на какви теми ще бъде. И така, общо. Всъщност знам, мисля, че е нещо свързано с HIV спин, но да не знам изцяло програмата. И е кучистот. А още е рано. В смисъл, не е влезнала зимата. Да. Да покифлея и аз. Готов съм. Има време, да? Да, има време. Иначе да така, ще съм днеска на конференцията. Обувчиците така, само ще чули дали съм с вързана коса или спусната. Това звучи доста филмарско и кифленско, обаче си е добър въпрос. Сега ще видим, да. И направо без диадема е така да си вървя. Аз не знам. Никак си не харесвам. Не се харесвам, ама ще видим. Вече сме в кръста. И трябва да си разтворя някакви витамини да пия. Готовите витамини. Заболявания. Най-голямата концентрация на човешкия имунодефицит. О, нищо не се вижда. Да, здравейте. Само не знам, що камерата е толкова лоша и светлината, уж е чиста. Но да, общо взето тази конференция или лекция, свързана с HIV и спин, приключи, мина доста бързо. Неща, които не като да не съм ги чувал аз друг път, нищо кой знае какво. Имаше не много студенти и не много доброволци. В смисъл, горе-долу добре беше, ама ето на кученце, но винаги може по-добре и повече хора. Надявам се да им е било интересно на останалите, може би полезно. Имаше няколко студенти, които зададоха няколко въпроса, което е добре да има заинтересованост. И така, в момента е много студено. Аз по път влезнах в един наргиле бар, понеже ми се да ходи до тоалетна страшно много. В това студено време така действа. И така, аз прибирам и не знам какво ще правя, може да получа нещо, може да почита, може и пъзел да редя. Абе, го измислям. Така че, айде, до утре, предполагам, че няма да снимам повече, евентуално. Абе, объркана работа, камерата е кофти, айде, лека. Малко снежни човеци. Снега е на лед. Обаче колко паднали дървета.